представи един от най-уникалните модели автомобили на пазара – Honda Civic Type R. Специално внимание в работата на колата заслужава режима R+. Това е начина на работа на автомобила с много по-агресивни характеристики за управление на двигателя, с много по-агресивни характеристики на укачването на диференциал и всичко останало, което е пряко свързано на програмата за стабилизиране на автомобила. Всичко, което е пряко свързано с работата на автомобила, се активира по един наистина невероятен начин. Скоростната кутия, която по принцип има забележителни характеристики, много къси скорости, наистина предавките не се сменят с два съединителя, както се случва при някои от останалите производители на автомобили, но смяната на предавките става за части от секундата, работата със самия лост е изключително приятна. Феноменалното при този автомобил на първо място е пътното поведение и динамиката, с която той разполага. Огромната динамика на Honda Civic Type R проистича от характеристиките на двигателя, който е 4-цилиндров, 2-литров, но с изключително прецизна работа на турбокомпресора и на системата за променливо газоразпределение. И тя е нещо, в което Honda по принцип са изключителни специалисти. Двигателя разполага с максимална мощност от 310 конски сили при 6500 оборота в минута, но още при 2500 оборота разполага с въртящ момент от 400 Нм. Именно благодарение на него получавате тази изключителна динамичност при излизането от завоите, тази гъвкавост. Ускорението е наистина феноменално и дори да се усеща известна турбодупка в ниските обороти. В крайна сметка, пътното поведение е наистина забележително. Забележително при Honda Civic Type R, с който ние разполагаме във версията GT, е вътрешното обзавеждане. То наистина дава пряката връзка между този автомобил и състезателните версии на колата, които участват в световния шампионат за туристически автомобили, както и британския шампионат за туристически автомобили. Волана е кожен, седалките са изключително спортен тип. Поведението на колата е в пълна хармония с интериора и с усещането, което този интериор ви дава. В същото време, това автомобил, който бихте могли да използвате и в ежедневието, разполага с такива вече съвсем очаквани за една хубава кола системи, като навигация, като камера при паркиране на заден ход, перфектен климатик, уредба с много добро качество и така нататък, и така нататък. Бих искал да обобщя впечатлението от Honda Civic Type R с онова, което прави най-голямо впечатление при автомобила. Това е външния дизайн, който е наистина в пълна хармония с динамичните характеристики. Спойлерите, 19-цоловите джанти, нископрофилните гуми, спирачките на Brembo, които гарантират тази стабилност, за която говорихме по време на движението на колата. Всичко това е видимо. И при положение, че в крайна сметка колата се предлага на едни доста добри цени, 67 000 лева за стандартния вариант Civic Type R, и 72 000 лева за версията, с която ние разполагаме, с специалните седалки, с цялото оборудване, с всичко останало. Наистина това са пари, които на пръв поглед за автомобил с дължина около 4 метра и 30 см, самия седан в гамата, в основната гама, изглеждат доста сериозни, но на фона на онова, което предлага автомобила като качества, спрямо подобен тип автомобили, цената е наистина изключително добра. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи представяния на специални автомобили на пазара в България.